Здравейте! Днес ще ви покажа по-хубаво сървъра. И извиняйте за това, аз съм пъкнал за влезенето. Чакайте да се сваля слушалките само. Нека да ви разведа по-хубаво. Така. Така, хора. Нека да ви го покажа. Това е една друга къщичка. Една друга къщичка с едно коридорче. Тук масички, столови, кухничка. Една чешмичка, която ми харесва ми се. Това е друга въпрос. Тук е една спалня също. Две легла, два крафтинг тейбъла и едно столче. Така. Това е отпреди. Тук нещо как да го направя, не знам за какво е. Някакъв звук, не знам. Моля някой да го напише в коментарите това да го рута ли или не. Моля някой да го напише в коментарите това да го рута ли, защото не знам какво да правя. Тук аз ще столбе. Ако ви харесва, можете да го рутаме. Ако ви харесва, ми кажете да не го рута. Ако не ви харесва, ми кажете да го срута. Тук някакви стаички, глупости, това беше идеята да е болница, но накрая се отказа. Реши като болница да е, обаче не знам. Кажете тук какво да е. Ще се радвам. Напишете. Сега. Тук е в супермичките. Тук кокошци, които питах се да я направя като реалистични ферми. Тук басенца, тук е един чест, в който аз съм го строял на креатив, който просто нещо да прави, реши да е на креатив. И това тук вземам храната им и я слагам да хапват ушки. Това овцетка има, които ще ви ги покажа. Ето ги овцети. Тук е една куличка. Това е куличка.
Това ми е двора, хора. Това ми е дворът и тук е едно дръвче за сянка. И хора, последното, камината да ви покажа, което снощи ви показах, кухнята и втория етаж само за че времето ми е доста ограничено. И снимам, защото няма какво да правя. И знам, че ми чакат за клип. И ето тук едната стая, тук другата. И последното най-вече бюрото с стюард и диванче. И благодаря, че бяхте с мене. Ще се видим много скоро. Знам, че клипът е кратък, но няма какво да се прави, така че ще се видим много скоро и чао!